И здравейте, брат, днес ще направя челендж, който сериозно никой не го е правил. И ако играете на практика на грани, като избягате от вратата, тя е навън, защото тя отива до дете с нова жестта. Това челендж сериозно никой не го е правил. Айде дадем първи. Веднага сме хвърлим грените. Направя дълго видеото и да не бъдем то смичам, ще смичам. Да, към спана ми е нужен. Вие сигурно се догадвате какво ще правя. Взимам хамер. Значи готиното как го стои. Виха, бам. Бъдбой. Тук има и даже газелин идеално. Това си отворено. Може и тук да се спаря. И ако искате, ще направя видео как да пишете бабата в клетката. Знам, че това е много възможно. Айде, нека сега грани да влезе и ще ви покажа едно нещо. Айде, да грани иде! Чиста чаша, скучваш една врата. Дай ще направите и задете на човек, на максимално си. Бам! Да къде аз го метнах нещо. Бам! И там някъде. Искам тук това всичко да го разметам на някъде. Тук така въздуха да стои наредно. Оп! Еле ми, аз съм почти същото, да не знах, че не свършила. Упс! Задавам, че се успея да го сложне тук. И това. Това е много по-добре. И айде и тук мога спокойно да го метам. Готово. Здрасти. Сигурени, разкарай се! Е, бати бабът. Почти се свърша. Мале, де грани. Гади, как тя поставил там чулап? Пахни ся. Не искам. Забрай. Ето кога ви се получи правда, надявам, че ви харесате ми. Кажа, че ще забей. Подписвайте се на моят канал, поставете лайк, напишете коментар, хаш ли не. И... Са, да, геймър да.